Здравейте с нови въпроси, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Мартин Георгиев, който се интересува от класическата Формула 1, 60-те години, 70-те, 80-82 година. Фен на Жил Вилньов се интересува от една конкретна Гран При на Германия през 72 година и поведението на Клей Рагацони, сблъсъка между Клей Рагацони и Джеки Стюарт в края на състезанието. Дали умишлено Клей Рагацони не е дал повече пространство на Стюарт, каква е нашата гледна точка към събитията. Вижте, значи в тези години аз нямам пряк спомен от 72 година от това състезание. Знам, просто си спомням, че Джеки спечели единствената победа за Ферари. А самия инцидент, естествено, го потърсих в YouTube. Нашите представи за състезания и начина на борба в Формула 1 през 72 година, особено на писта като Нюрбургринг, са доста различни. Значи Рагацони на времето, си спомням, че всички пилоти, всички автори разказваха за него, че той е най-широкият пилот във Формула 1. В смисъл, неговата кола е най-широката, защото той никога лесно няма да позволи на който да било да го изпревари. В тези години нямаше правила като това да смениш посоката си веднъж, да не блокираш съперник и изобщо един куп ограничения, които съпътстват модерната Формула 1. Тогава просто пилотите адски много внимаваха, защото един контакт между тях в огромна част от случаите означаваше смърт. Така че нещата са много различни от тогавашна гледна точка и от сегашна гледна точка. Винаги битките колело до колело са били опасни, но тогава дори при изпреварването на пилот с обиколка, той често пъти се съпротивляваше, нямаше... Сините знамена се появиха, но това беше сравнително по-късно и се водеше битка за това да изпревариш. Нямаше DRS, нямаше изобщо такива улеснения за това ти да си в пряк спор с съперника. Така че точно този конкретен случай действително нямам така някакъв и по-ясен спомен за коментарите около него и всички останали неща. Просто за 72-а година си спомням, че имах един огромен албум състезание по състезание Стюарт срещу Фитипалди и единствената така графа, колона в разказа състезание, на което Ферари бяха спечели, или беше с победата на Джак Икс. Така че това е което мога да кажа по въпроса. Не бива да с модерните така правила да съдим за някакви събития в миналото. Оставил, не оставил място, винаги, нали, се сещаме за 79-та година и Дижон и битката между Вилньов и Арну, които в модерната Формула 1 просто тя няма как да се състои. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.